Аз съм Невена Топалова, вие гледате канала Само нагоре и днес въпросът е: кое е това качество, което помага на търговеца в 80% от успеха му? Кое е това, което му помага да надделява дори в супер конкурентен пазар? Кое е това нещо, което го отличава от заявкачията и го прави наистина проактивен търговец? Кое е това, което му помага да върви напред, дори когато е получил няколко пъти не? И кое е това, което му дава истинска самомотивация, за да бъде успешен? Отговорът на това нещо, както Марк Детурк много често казва в неговите обучения, е убеждението. Какво е това убеждение? Взела съм един обикновен тълковен наречник, който даже е по-стари от мен, този конкретно, и в него пише следното. Убеждение, това е впечатление, мнение, възгледи, схващания, идеи. Ако погледнем значението едно от значенията на думата убеждение в английски език, ще открием, че едно от значенията е твърдо вярване. Твърдо вярване, т.е. наистина вярване. Как това можем да го използваме в продажбите, както Марк Детурк от Ideas Free Boss казва? Убеждението е много важно за един търговец и това е нещото, което го отличава от един заявкаджия. Понеже ако има убеждение или твърдо вярване, че продуктът ще помогне на потенциалния клиент или клиента или човека пред него, или услугата, то всичко се случва много по-лесно за търговеца и съответно и за клиента. Ако човекът или търговецът вярва, че той би искал да си купи този продукт, а не си мисли, това никога аз няма да го купя, но пък тръгва да го продава, или услуга, няма значение дали е продукт или услуга, ще е много по-трудно. Много по-трудно за търговеца. Каквито и тактики да се опитва да прилага, това нещо се усеща от хората. Затова, както Марк казва, убеждението е нещо много важно и обикновено е отговорно за 80% от успеха на търговеца. Възможно ли е да променим убеждението? Като говорим за убеждение в продажбите, не говорим само за убеждението ни, твърдото вярване, че нашия продукт или услуга е полезен за другия. Говорим също за това какво е нашето вярване за нас самите, какво е нашето вярване и какво мислим, какви са схващанията ни и какви са идеите ни за клиента, какво е нашето убеждение в фирмата, която представляваме или компанията. Това е нещо много важно, особено ако действате и работите на супер конкурентен пазар, където всичко изглежда почти еднакво. И продукти, и услуги, и фирми, без значение коя как се казва, те предлагат едно и също нещо. Така че има начин, който да помогне на търговеца да увеличи убеждението си. Разбира се, ако желае. Ако няма убеждение, може просто да промени работата си, както Марк казва. Но има начин дори чрез който човека да увеличи личното си убеждение относно продукта и услугата си, относно фирмата, в която работи, относно клиентите или потенциалните клиенти, така че наистина да има по-голям успех в продажбите и да увеличи продажбите си, да бъде проактивен, а не просто заявкачия. За това ще ти помогне следващото ни обучение по ефективни продажби. Стани уверен търговец. Очаквам те. Може да се запишеш лайв или онлайн, няма значение. И не забравяйте, че убеждението е нещо, което другите също усещат. И много често не ни избират още в началото, още като преди да кажем каквото и да е. Или пък ни избират преди да кажем каквото и да е. И всичко това, дали ще ни избере клиентът или не, в 80% от случаите зависи от нашето собствено убеждение като търговци. Това беше от мен, Невена Топалова. Пожелавам ви успех и ви очаквам на следващото ни обучение.